Готов съм? Аха. Добре, благодаря. Значи две забележки имам от глупостите, да ви говорих до сега. Едната забележка, че съм казал, че различните SATA стандарти са несъвместими надолу, т.е. че SATA 1 хард диск не може да сложите на SATA 2 контролер. Ако съм го казал, объркал съм се, извинявайте. И другото нещо е, което тук сме поправили, е, че при ID-то, патата, крайният кабел е мастър, а първият е слейв. В което не съм 100% сигурен, но вероятно е проверено и е така. Тоест, това е. Така, предполагам, че повечето сте видяли хардисчетата, то нямаше какво толкова да им се гледа. За мен често казвам интересен беше счупения, защото наистина много интересно се счупи, така да се каже. От тук нататък продължаваме вече с логи, ческите неща. До тук бяха, може би могло да се нарече, че бяха физически нещата, за които си говорихме. От тук нататък почваме да говорим за логическите неща. А именно партишенинг. Партишен. Първо, какво е партишен? Партишена е алокирано място на вашия хард диск. Вашия хард диск не може да се използва за абсолютно нищо, ако няма алокирано място. Алокираното място, което сте направили на вашия хард диск, се нарича партишена. Т.е. партишена, който сте направили, се нарича алокирано място от физическото място на хард диска ви. Партишените не могат да се застъпват едно върху друго. Т.е. един партишен, ако започва на сектор X и свършва на сектор Y, по никакъв начин в рейнджа на тия сектори не може да имате друг партишен. И нелокираното място, т.е. непартиционираното, т.е. мястото от физическото място от хардиска, което няма партишен върху него, се нарича свободно място. Това е всъщност free space. Free space не е нещо друго, free space не е локирано място от логическия партишен. Тук тази картинка съм избрал малко на рандом, но мисля, че ще ми помогне да ви обясня няколко неща. Първо, казахме, че партишен е локирано място на хард диск. Това какво означава? Това означава, че на самия хард диск, както одеве разгледахме, сектори, тракове или цели цилиндри са алокирани в някакво място. Какво означава това? Това означава, даже някой от вас ме попита. Примерно, на един хард диск, който има 4 плочи и 120 гигабайта общо физическо място, тия 120 гигабайта се делят по-равно между 4-те плочи. Нали така? Тоест, на всяка една плоча имате възможност да алокирате максимално 120 върху 4 място. Тоест, 30G. Като си направите партишън, който е 40G, какво се случва? Партишъна започва на едната плоча. Ако всичките сектори от нея са свободни, което е невъзможно, нали, по принцип, Добре, по друг начин ще го кажа. Значи, когато алокирате повече място от един трак, от един сектор, т.е. не от един сектор, от няколко трака, е много възможно вашия партишън да започне в края на дискчето и да продължи някъде от средата на пак, нали, на цилиндъра. Цилиндъра, нали, спомняме какво? Цилиндъра е всички тракове, които са 3D на всичките плочи. Това е партишена. По принцип е хубаво да си алокирате партишените така, че да не се налага да започват на един трак и да завършват на съвсем друг трак. Но това въобще по никакъв начин не е правило. Без практика, когато правите high performance storage, по този начин да го правите. Т.е. да си алокирате точно партишените по сектори. Но по никакъв начин не е задължително условие или нещо подобно. Партишените, значи по принцип имаме два вида, т.е. малко повече са, но ще разгледаме два вида layout. Единият е MBR или Master Boot Record форматирания layout. Другия е GUID форматирания layout.
При MBR-а, при Master Boot Record, форматирания лейаут, който между другото на почти абсолютно всички места се ползва, вече започва да се ползва много често GoID поради лимита в сайз, в сайза на MBR-а. Тоест, един вие MBR Partition Layout на един хард диск може да локирате до 2 терабайта от него. Дори да е повече, няма да успеете да локирате другите. Тоест, той слага един максимум диск сайз от 2 терабайта. Всеки един по-голям Partition трябва да бъде GoID. Той не може да бъде MBR. Защо? Защото целият Partition Table на MBR-а, т.е. Primary Extender и Extended информацията, се записва в 64 байта на хард диска, които се намират в първите 512 байта, които започват от 446 байт. След малко ще ви обясня и какво казах всъщност. Идеята е, че това малко място, което ви остава от 64 байта MBR-а за Partition Table Information-а, ограничава това Partition-а да не може да бъде по-голям от 2 терабайта. Партишените могат да бъдат... Значи тук съм написал 3 типа. Реално са 2 типа. В съвременните твърдения даже втория тип се застъпва с третия тип. Сега ще ви обясня. Имате Primary Partition. Primary Partition-ите са партишените, за които информацията е записана точно в тези 64 байта, последните 64 байта на първия 512 байтов сектор. MBR-а, Master Boot Record-а, седи в първия сектор. Нали, говорихме, че в повечето хард диско е 512 байта първия сектор. Тоест, той не може да бъде MBR по-голям от 512. И само последните 64 байта от него държат Partition Information. Това ограничава Primary Partition-ите. Нали, имаме вече, създаваме два типа Partition. Primary и Extended Partition. Ограничава Primary Partition-ите да могат да бъдат само 4. Не повече от 4. След което се... Тоест, 4 различни Partition-а могат да бъдат. Тоест, вие може да имате 3 Primary Partition-а и един Extended Partition. Или може да имате 2 Primary Partition-а и един Extended. Или един Primary Partition-а и един Extended. Но не може да имате 4 Primary Partition-а и още някакви Partition-и. Това, ако имате 4 Primary Partition-а, всичкото друго място е Unallocated Space, то не е даже и Free Space. То е Space, който MBR-а не може да го алокира. Поради проста причина, че не може да запише данните за Partition Table-а в тези 64 байта. И затова се прави Extended Partition. Да речем, че имаме 3 Primary Partition-а и един Extended Partition. Extended Partition-а сам по себе си не е нищо. То е само контейнер за Logical Partition. И това вече застъпва, нали, въобще в съвременните твърдения и даже и в операционните системи, вие ще видите след малко, може би. Не съм сигурен то център, дето съм качил как ще ни го изплюе в диска му. Но идеята е, че на много места Extended Partition е равно на Logical Partition. В смисъл, според много твърдения, това е едно и също нещо. Реално не е едно и също нещо. Extended Partition е контейнер за логически партишени вътре в него. Колко логически Partition имате? Може да имате 11 максимален брой. Говориме в MBR формат Partition. Може да имате 11. Това идва от друго ограничение заради директни нодите, Double Direct и Triple Direct нодите, които могат да бъдат само 15. 4 от които са запазени за 4-те Primary Partition или за 3-те Primary 1 Extended и другите 11 са за Logical Partition. Тоест, имаме сравнително малка ограничена бройка. Сега, не знам кой си прави, си разделя хард диска на 15 партишена. Сигурно ще е някой луд, ама е възможно. И на практика, не само на теория. Не чух. Пак не чух. Няма значение. Добър въпрос. При GoID Formatting Partition нямаме такива разделения на Primary и Extended, т.е. Extended Container с Logical Partition. Всички Partition-и там са Primary и те могат да бъдат 128, т.е. up to 128, не повече от 128. Защото там имате много по-голямо място
в което може, защото нали, идеята е, че Go ID-то само по себе си идва след като започва да произвеждат дискове с 4K сектори. Тоест вече MBR-а няма да се събира само в 512, ами ще се събира в 4K. И в 4K вече можеш да събереш много повече информация в partition table-а и реално можеш да имаш 128 primary partition-а. Не са планувани да имат повече, няма extended и logical partition и там всичко са primary partition. Просто са, е сметнато, че бройката е достатъчно голяма. В Linux всичките видове партишени си имат код. Тоест всичките тайпове партишени си имат код. Има, значи тук пише 97 supported partition times. Мисля, че с последните кърнели добавиха и още няколко, т.е. може би са малко по-вече. Но това няма общо значение, защото повечето няма да ги използвате никога, нали, поне в, системната администрация не се използват. Да речеме, нали, там Windows-ките. Най-важните са ви Extended Partition Type, който ви е с код 05, Swap-а на Linux, това е различен Partition Type, Linux, Linux Extended, Linux Plaintext, Linux LVM и кода ви е за GPT Partition. Това е Linux Write Autodetect Partition, тъй наречения. Защо? Защото в софтуерния Write се изгражда върху Partition и не се изгражда върху цели хард дискове. По този начин се наименуват различните хард дискове и различните им партишени на вашия сървър или на вашия компютър. HDA, това е, най-вероятно някои от вас знаят, това е когато говорим за IDE или PATA. Паралелата диск девайсите се обозначават, нали, според Linux Naming Convention-а, се обозначават с HDA. Което до някъде при тях е готино, защото знаеш кой диск кой е. И сега ще ви кажа защо. Започваме от H. H-то е, да го приемем, че си е константно, от... измислете си от какво идва, не ме интересува. Следващата буква, т.е. HD е константата, и тук малко е това. има грешка в слайда, имате преди, че тези ABCD отдолу се отнасят за АТО, а не се, за под АТО, а не се отнасят за под ДТО. Моя грешка, прощавайте за което. Ще се опитам да го поправя преди да го кача на сайта. HD от hard disk. Или от каквото изберете. Последната буква, т.е. преди цифрата, буквата означава кой ви е hard disk. И започваме. Значи при идеято, нали, имаме primary и secondary controller. На всеки контролер имаме master и slave hard diskове. На primary controller master-а е с първа буква. На primary контролера слейва е втора буква, демек B. И съответно на secondary мастера ви е C, secondary слейва ви е четвъртата буква D. Очевидно не може да има повече букви, защото не може да си сложите повече ID hard дискове. Затова са ги фиксирали на ABCD. Супер яко е, защото знаете, когато ви гръмна някой hard диск, кое? И то с точност. Моля? Кое не работи? Старо е, не работи. Ами, ако си сложиш ID hard диск, интересна истината е уместен въпрос откъде. И аз не можах да намеря, за да ви покажа. Но има! Няма никакво значение. Има ID CD-ROM-и. Мисля, винаги може да се наложи да отидеш на стария сървър. И утре, ако отидеш на нова работа и не следиш 500 стари сървъра, няма ли да има HDA там? Или ще кажеш на шеф и сменяме всичките сървъри? Не става, старо е. Не, че ми трябва по-бързо, ама не става. Това няма никакво значение, защото вече има нови протоколи, които стъпват върху тези стари концепции. Дори и да не ги ползвате в момента в ежедневието си, или днеска, или утре, или вчера, или миналата година, или по-миналата година, пак няма никакво значение, защото това е основата. Вие, ако не знаете за какво става въпрос, няма и нататък да разберете за какво става въпрос. По-точно ще си мислите, че сте разбрали нататък за какво става въпрос, ама ще сте разбрали, нали? Извинявам се за жестовете. При сериалатата, при сатата и при скъзито, то всъщност идва от скъзито това наименование, хардисковете започват да се наричат СД. Тоест започват с СД. Третата буква СД е ви е хардиск. Обаче тук вече в този случай няма правило, което да казва, че на слот 1 хардиска ви
задължително ще бъде съда А, или че на 102 хард диска ви задължително ще бъде съда Б. Общо взето няма правило, което да каже, като ви изгори един хард диск, който точно е този хард диск, ако гледате слотовете по дъното. Нали, има други техники да разберете какъв точно щупения ви хард диск. Например, да му светнете лампата. Всичките сървъри, или поне всичките по-нови сървъри, извинявам се, поддържат да можеш да си пуснеш леда или да можеш други анджекломи да правиш така, че да си идентифицираш предсакания хард диск. Най-често в самия бекплейн на сървъра се съдържа един софтуер, който когато има деградирал хард диск, просто му светва лампата на шкафчето и много лесно може да се ориентирате по това кой ви е хард диска. Защото вие като влезете на машината и като видите, че съда Хикс ви е хира, вие не можете да разберете кой е този съда Хикс. Или трябва да се опитате от контролера да му светнете лампата, за да го идентифицирате. Или аларм лампата ще ви свети вече и така ще успеете да го идентифицирате. Буквите, цифрите. В главния случай цифрите могат да бъдат от 1 до хикс или по-точно до колкото партишена ви позволява форматинга, който ползвате. В MBR-а, нали, 16 партишена, т.е. не може да бъде повече от 16. При скъзитата и сатата обаче е малко по-различно. Там имате 4 primary партишена и то това е взето като константа. И за тях са запазени 1, 2, 3 и 4. Не може да имате primary партишен, който да е SDA 5, привърна ли SDA 6 или SDA 7. Всичките останали партишени, т.е. logical партишените, тъй като екстендът казахме, че само контейнер, logical партишените се почват от 5. Реално вие, ако имате 2 primary партишена и 3 logical партишена, ще имате SDA1 и SDA2 и след това изведнъж ще имате SDA5, SDA6, SDA7, които са logical. Т.е. не се страскайте, ако видите пуснатите цифри, просто така е направено. Скъзи CD-ромите започват с SR и съответно цифрата на края. Честно казано, не съм връзвал повече от един CD-ром или DVD на компютър и не знам колко е максимално възможното. Затова не съм го направил. Демо. Сега тук искам да ви покажа няколко команди, с които ще си направим партишени и ако искаме ще си ги стриме партишените. Каквото искаме ще правим с тях. Тъй. Опс, сори. Само да видим тук имаме ли IP, 144. Сега, буквите са ви малки, нали? Кажете кога да спра. Виждате ли накрая? Кой е каза не? Сега, ако ги увлеча прекалено много, няма да се вижда целият output, който ще е полезно да се вижда. Ако така е окей, бих искал да го оставя така, ако нямате нищо напротив. Сега, ще поиграем с един хард диск и за целта аз какво съм направил? Аз съм си инсталирал една виртуалка в VirtualBox. В VirtualBox, извинявайте, това не е бос, няма нищо общо с боса на виртуализациите. Даже не съм им толкова фен, но просто е клик-клик. Нали, както вика Мариан, цък-цък язък. Ще си добавя един хард диск. И с него ще направим няколко партишена. Ще ви покажа защо и по-точно как изглежда, когато не може да имате повече от контролер. Ех, тази виртуалка, защо така? Ще трябва да я загаса първо. Извинявам се за което. Но просто нямам друг избор, както разбрахме, няма ход. Плък при AD или при SATA 1. Ако искате да си играете с Linux, от всяка една операционна система е много бързо и много лесно става с VirtualBox. Специално под macOS 10 имаше проблеми с миналите версии, но вече няма и може спокойно да си цъкате и да си разцъквате, така че да не се прецаквате вашия хост компютър. Набързо, примерно правиме го 500 мегабайта.
Ако сложим partition, ако сложим Linux на отделен partition, който няма нищо общо с partition на Windows, а то не може да има, защото partition-ите не може да се застъпват, не може да си го прецакаме на хард диск. Но може да не можем да си бутнем Windows, което означава, че сме си прецакали хард диск. Да? Не може да си бутнеш Windows, Linux или Windows. Значи аз още в началото казах, като свършим тук, независимо колко часа ще е, ще остана аз още няколко човека и всичките, които имат такива проблеми, ще ги разцъкаме. Моля? По-остава гадно, да. Съгласен съм. Това е най-важното Така, само да се пусна някакво 14-44. А, така е по-добре. Виждате ли в долната част, защото... Не, не виждате. Еми, иначе е така ще. Така, добавихме си още един хард диск, тип SATA. Той ни спада втори хард диск и затова, не се, и затова Linux не го е кръстил SDB. Просто до сега сме имам само един хард диск. Първата команда, която си разгледаме е fdisk. Значи като винаги питайте help, ако не знаете нещо. Ама винаги. Няма значение колкото и да е маловажно нещо, което правите. Ако не го знаете, питайте help. При по-сложните неща и по-скоро по-критичните неща, директно като запалите командата и тя ви казва питай help-а, в смисъл ето как, нали. В нашия случай M for help. И ни показва как се борави с самия F-диск. Сега, аз какво направих? Пуснах F-диск към новия ми хард диск, DevSDB. Тука няма нито един partition. И как ще ви го докажа? Ще питам help-а как да си принт на таблицата, който ще ми каже, натисни P, за да принтнеш partition table-а. Няма. И сега ще направим един partition. Няма да ви обяснявам всяка една опция, просто защото съм ми запомнено изус и няма смисъл да хабиме време. Primary partition-ите могат да бъдат от Level 4, нали така, както се разбрахме. Ето. Size. Дайте да го сложим 20 мегабайта. Print на partition table-а, преди да съм написал DAB. Добре, после ще ви го покажа. И автоматично става DevSDB 1. Сега, какво имах предвид с primary partition? Дайте ще направим още 3 primary partition-а, които всички ще са по 20 мегабайта, примерно. Нещо малко. Опс. Primary, 4. Value out of range, да, защото нямам право да избирам повече primary partition. Виждате ли това? Така, сега ще ги сейвам и ще ви покажа една друга команда, която се казва cfdisk. Cfdisk е същата функционалност на fdiska. По принцип аз ползвам само fdiska, другите не ги познавам толкова добре, така че сега ще си ги показваме. Но cfdisk е измислен нещо като графичен fdisk, така да се каже, само че за терминала. И е много по... потребителски насочен не в смисъла на user-friendly, че е лесно, а в смисъла на user-friendly, че е ясно. Много по-бързо и много по-ясно може ви стане всичко. Ето. Опа. Какво направих? Пуснах cfdisk, без да казвам на кой хард диск. И той какво ми показа? Хард диска първия. Понеже на всяка от тези команди винаги по дефолт е първия хард диск. Затова трябва да му спомена изрично кой хард диск искам. А в случая... искам DevSDB, защото това ми е добавения хард диск. Вижте какво става. Имаме 4 партишена. 4-те партишени са ни primary.
И нямаме вече, нямаме място, нямаме как да добавим още един partition. Затова този space се нарича unusable или unallocatable space. Вие не можете да го алокирате вече. Да кажем обаче, че са, ще изтрия единия primary partition. Ще го направя. Помните ли си, ви споменах, че се съвкупват вече понятията extended и logical. Ето CentOS и SF диска по-точно е абсолютен пример за това. Аз не мога да избера да направя extended partition в момента, не мога да избера да направя контейнер. Мога да избера просто да направя logical partition и той сам по себе си отдолу си разбира, че първо трябва да направя extended контейнер, в който да ми добави един logical partition, който ще си направя. Logical, искам да е 30 мегабайта. Beginning, end. Сега, имаме 3 primary partition и един logical. Вече има 4 partition и обаче имаме и свободно място. Не е unusable, не е unallocatable това място. Това място може да си го локираме и да си направим още колкото искаме partition с него. Тоест, не колкото искаме. Излагах 11 partition. Нали, аз няма да ги правя всичките, защото няма никакъв смисъл. Тъй, записваме инфото. Благодаря за въпроса, но да. Връщам се в F диска, на същия хард диск. Принтвам си partition table и започвам да виждам всичките, абсолютно всичките partition. F диска, вижте какво ми показва. И сега, за да ви го покажа пак, Имам три, създал съм три logical partition, нали така? CF диска обаче не ми показва extended контейнера, т.е. extended partition. Защото той също се нарича partition, нищо, че е просто контейнер. F диск от твоя страна обаче го прави. Print. Ето го. С неговото ID 5 и трите Linux partition. Следващата команда се нарича SF диск. SFDisk е с функционалността на FDisk, само че всичко можеш да си напишеш сам с нея. Полезна е, когато имате, да речем, 700 сървъра и искате на 700 сървъра да направите партишени. Просто правите едно скрипче с SFDisk и то ги прави тия партишени. Какво значи скрипче? Значи, че не влизате в интерактивен режим, както се влиза с F-диска или с CF-диска, т.е. задавате и той ви връща, ами директно му казвате какво да направи. Другото много яко приложение на SF-диска е, и специално на мене ми се налага доста често, е когато ми изгори някой хард диск от софтуерния RAID. Софтуерния RAID малко по-късно ще видите, че той се налага върху партишени. Софтуерния RAID, ако е Mirror, той трябва, като направите RAID между два partition, те трябва да са абсолютно еднакви. Като брой сектори, т.е. като големина. И какво правя аз? Аз правя с SF диск винаги dump на целия ми partition table и с... Ако някой от вас не знае какъв е този pipe, това е пренасочване на output-а към input-а на следващата команда. Обаче малко по-късно, по-натам, по-точно в курса, нали ще ви се обясни ясно. И с SF диск пак, директно в хард диска, аз си дъмпа partition table и го налагам абсолютно същия partition table върху новия ми хард диск или върху сменения ми хард диск. Ако искате, ама не, тоя идея пак трябва да рестартирам, трябваше да добавя два хард диска. Идеята е, че ако имахме още един хард диск, аз спокойно можех да си издъмпа този и да си пренасоча partition table-а, същия, да е към следващия хард диск. И на следващия хард диск ще се плагат абсолютно същите партишени, с абсолютно същия старт сектор, с абсолютно същия end сектор на всеки един партишен. Съответно с абсолютно същото partition type ID и т.н. Което ще ми позволи вече съвсем лесно да си ги вкарам в софтуерния RAID. Защо се прави? Защото в другия случай вие трябва да влезете с F диск или с CF диск и ръчно да
запишете от кой сектор започва партишена, на кой сектор свършва партишена, за да може да са абсолютно еднакви с партишен тейбъл на другия ви, на здравия ви хард диск от RAID. Накратко клониране на партишен тейбъл. Четвъртата команда е parted. Parted е същото като F диска, по-точно не същото като F диска, но аналогично на F диска, само че за GUID partition layout. Значи тези команди, които до сега ви показвах, F диск, CF диск и SF диск, тук говорим и те работят само за MBR partition layout. Не може да ги ползвате тях, F диска не може да локира по никакъв начин над 2 терабайта, той не може да го види, даже ще направи грешка. От една страна. За това нещо се ползва Parted. От друга страна обаче, не е хубаво да използвате различни софтуери за партишване на един и същи хард дискове. Или на хард дискове, които са от едни и същи RAID масиви. Защото, например, в F диска броенето започва от 1, а в Parted броенето започва от 0. И ако сте направили партишените с F диск, първия сектор, т.е. първия блок, ще ви е еди кой си номер. И като го видите с Parted след това, той ще ви е с един номер по-малко. И съответно ще сами се сещате, че няма да стане същото. Просто няма да стане. Както и F диск, тук директно ми казва, напиши help, пише. И сега заради големината на буквите, ние малко по-такова. Почти същата функционалност имате като при F диска. Значи ще има задачи, ще има теми от домашното, които ще включват Parted. Няма да ви показвам да си правим партишени и да не си ги правим, защото вече си ги направихме. Идеята е, че Parted вече може да се работи с GUID Partition Table. Тоест всички хард дискове над 2 терабайта вие задължително трябва с Parted да ги партиционирате. Абсолютно задължително. И поддържа разни екстрички, като ресайзване на партишен. В F диска и в MR Partition Layout това не може да се случи на това ниво. На това Partition Layer ниво. Може да се случи малко по-нагоре. Ще го видим в LVM-а след малко. Ето тук просто ще си принтна Partition Table. Естествено, както и при другите, като не му зададете, то винаги има преди първия хард диск. Внимавайте, защото ето аз сега направих грешката. Ако исках да си направя листи партишени, ще да си ги прия на самия хард диск. Отбелязвайте си ги винаги. Към кой хард диск искате да се обърнете с партишенинг тула ви, с партишенинг софтуера ви. Ето ги същите. Тук, пак като е в диска, Extended дял си го показва като Extended дял. Както виждате, то е сбор от трите logical дяла, които са в него. Тоест, реално сайза, който заема, трябва да е сбор, понеже е контейнер на logicalите, трябва да е сбор от всичките logicali, които са на него. Много полезен тул и единствения ви шанс в този свят, ако имате хард дискове над 2 терабайта. Сега, всичките тия команди имат и графични аналози. GF диск, GParted, и ТН, нали, което идва от GUI, Graphical User Interface, просто като префикс пред командата. Няма да ви показвам, защото никога не съм ги ползвал. Но това не означава, че няма да ви се наложи, или че пък няма да искате, или че пък еди какво си. Просто си знаете, да, че ги има, може да си ги разгледате. Много по-яко изглежда, примерно, партията. Много по-яко изглежда, като в Windows, в компютър менеджмента на Windows, е така изглежда. Шак с правоъгълничета, всичко точно наредено, кое къде свършва как. Аз съм ги ползвал. Честно. Така. Да продължим на там, че мисля, че имаме още много. F диска казах, SF диска, т.е. CF диска, SF диска и партията. Същото нещо, което ще разгледаме е Master Boot Record, малко по-вътре. Значи, както ви казах, Master Boot Record при Partition Layout е първия сектор на хард диск. Първите 512 байта от вашия хард диск са ви Master Boot Record. Той е разделен на няколко части. Първата част е Bootstrap кода. То първите 444 или 446, мисля, че са 444 байта,
са ви bootstrap кода. Било то груп, било то лило, било то някакъв индуски bootloader, било някакъв такъв, дето никога не съм го чувал, той 100% задължително седи там. В MBR Partition Layout. Няма къде друга да седи и няма как да бъде по-голям. Ако бъде по-малък, остатъка от тия батва се запълват с нули. Но те никога не свършват преди 446-я байт. След 446-я байт започва... Чакайте само да видя точно. Започва самия Partition Table. Самия Partition Table след 64 байта. Какво е самия Partition Table? Самия Partition Table е едно някакъв array, т.е. масив, в който ви пише какъв тип е Partition-а, какъв тип има, нали, дали е primary или secondary един път, след това какъв type код, на кой сектор започва и на кой сектор свършва. Това се съдържа в тия 64 байта. Тоест, да. Значи, тук съм... искате ли да го направим и това? Предполагам, че има някой от вас, който не знае какво е командата DD. Като не знаете какво е командата DD, пишете man отпред и разбирате. Или help и нищо не разбирате, освен ако някой познавате командата и си търсите точно опцията. Значи, това на миналата лекция Мариан ви го каза. Супер, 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 мега, утре важно е винаги да ползвате man или help, ако не знаете, не си спомняте точно какво беше. Каква е практиката при повечето админи? Вижда някаква нова команда, която няма разбира. Вие и един man и прочита целия man. Прочита го един път. И той вече знае, аз като админ, аз вече знам горе-долу тази команда какво може и какво не може. Горе-долу, нали? От тук нататък вече, аз като знам горе-долу какво може, само си бие едно dd минус-минус help и се сещам, нали, в случая с dd-то няма да не го покажа очевидно. Примерно cp. Да, да видим. И просто си пресещам коя опция ми трябва, ако искам примерно в dd-то да видя как се пишеше block size-а, защото знам, че може да се определи block size-а, обаче не знам как се пишеше, но бия минус-минус help и се пресещам. Тоест, готино, ако не познавате някоя команда, прочетете и целия man. Може би от най-малко повече време, защото има манове много дълги. И много и видове. Но вие вече знаете общо взето какво може тази команда. Знаете ли общо взето какво може тази команда? Вие вече може да ползвате. Просто ще трябва да се подсетите. Защото никой не може да ги помни всичките тия неща. Чакайте да песна, аз мисля, че го таковах. Сега. Дъдъто... Съвсем отгоре-догоре викам, това е по битово копиране. Команда за по битово копиране. Казваш, искам еди колко си... Как да го кажа? По битово копиране, някой знае ли какво? Това е бит по бит да се копира. Не е logical нещо, това е бит по бит да се копира. При DD, сега ще ви обясня добре опциите на бързо. If ти е input файл. В Linux всичко е файлове, така че това е девайс тук в момента, абсолютно въобще по никакъв начин не ни бърка. В Linux абсолютно всичко е файлове. Input файла, т.е. файла, от който искаме по битово копиране. По принцип има друг параметр, който се казва output файл и файла, в който искаме да направим по битово копиране, което може да бъде девайс, линк, може да бъде всичко, просто защото всичко е файлове. BS ти е блок сайза, който искаме да копираме в байтове. Тоест, ако и винаги започва от първия байт. Тоест, аз ако искам първите 1024 байта да копирам, първите 1024 байта на този input файл. Не е на хард диска ви, не е на първи, ами на това, което съм сложил за input файл. Ако искам да копирам първите 1024 байта, ще напиша блок сайз 1024 байта и ще му дам един път да го направи това нещо. Един път да извърти пред 1024 байта и да ми ги копира. Ако му кажа count 2, той какво ще направи? На първия хоп ще вземе първите 1024 байта и ще ми ги копира. На втория ще вземе следващите 1024 байта и ще ми ги копира. Ако направя count 2000, това ще го направи до 1024 по 2000 байт. Нали? Не, няма да копира 2000 пъти само първите 1024, а ще копира всичките до 2000 по 1024 байта. В нашия случай, какво казахме? 446 байта за бутстрапа, 64 байта за
partition table и 2 байта бяха някакви чекове. Моля? Да. А, 5-5. Чак само да видя последните 2 байта. Boot signature. Окей. Ей, извинявам. Ама го настъпва. И последните 2 байта са ви boot signature, да мек те в нашия случай няма да ни интересуват. От тук нататък какво правя? Копирам първите 510 байта, защото казахме, че последните 2 не ни интересуват, понеже са boot signature. Е, това ще го махна, за да не осложняваме нещата и се надяваме, че няма да ни даде грешка. Tail е команда, която принтира, на която се подава някакво нещо и тя взима само последните N на брой линии от това нещо. В случая минус C64 означава вземи последните 64 линии. Да кажем, имате един текстов файл от 10 000 линии, от 10 000 реда. Като го пресочите към tail, т.е. като го пайпнете, не като го пресочите, като го пайпнете към tail и сложите, да речем, 64, tail команда ще ви покаже просто последните 64 реда на този файл. В нашия случай, понеже ще имаме сигурно доста повече редове и затова сме го минус цецнали на 64, защото по принцип би трябвало това да са последните 64 байта. Hex dump минус C, защото иначе формата ще ви е това малко по-рта. Видяхте ли? Сега ще ви обясня. Дайте ви. Виждали си? Това ни е partition table в MBR на нашия motherfucking hard disk. В MBR-а. Още не съм заговорил за EBR-а. В MBR-а. MBR-а знае единствено и само primary partition и extended partition. MBR-а не знае logical partition. Просто защото не може да се събере толкова много информация. MBR-а знае само primary и extended partition. Така, преди малкото ви показах... Секунда. Преди малкото ви показах тайповете на partition-ите. Е, пак ще им правиш номера с това. Ето ги. Тоест, тайп-кодовете, Linux тайп-кодовете на партишените. Значи тук ще обърнем внимание на 3. Тоест на 2. Искате ли, за да ви е най-най-най-най ясно, е тук, ще ви покажа друго. Не мога да е тук. fdisk -l devsdb. Тоест, -l е директно, без да влизам в Interactive Mode, да си листна партишените. Какви партишени си направихме? Нали пак, защото е свързано. Не, защото искам да ви досадя. Какви партишени си направихме? Направихме си 3 primary partition. Направихме си един extended partition. В него си направихме, в неговия контейнер си направихме 3 logical partition. Всичките ни партишени, освен extended-а, са Linux partition. А Linux type кода е 8.3. Extended partition ни е с Linux type код 0.5. Ето от тук. Дали, да не кажете, че ви лъжа, верно е. И сега какво правим, когато си издъмпиме partition table? Как ние можем да реално това инфо какво е? Еми, виждате ли тук какво става? Първи primary partition. Type код 83 Linux. Абсолютно същия като на първия partition от F-диска. Втори primary partition. Трети primary partition. И пак повтарям, MBR не знае за logical partition. Той знае само за extended partition. Следователно, четвъртия ни и последен partition е с type код 0.5, който е extended partition. Това ви представлява MBR partition table. Това ви представлява MBR partition layout. Ние тук, що го издъмпихме на абсолютно машинно ниво, нали, има тук, по принцип, и може за какво да си говорим, но няма смисъл, защото това са little endian-и, трябва да ги обръщаме след това в десетични. Идеята е, че тези числа означават старт сектора на партишена. Нали, всичко е числа. Затова също се съгласяваме, че освен че всичко е файлове, всичко е числа.
Не, няма буквички. Това са ви старт сектора на дадения партишън. Що е на Little Endian? Трябва отляво надясно да се чете. Като го обърнете в десетично число, ще получите, не ми се занимава сега, ще получите точно е това число. Секунда само да го обърна в сектори, защото това е в сектори. FDISC, DFSDB, M, за да се припомня как се обръщаше, мисля, че беше U, Change Display Units. Ще получите е тези число. Като си обърнете ето това от Little Endian в Big Endian и след това в десетично число. На втория партишън ще получите пак, къде започва числото, където започва сектора, на третия партишън пак и на четвъртия партишън пак. Така знае партишън тейбъла, така знае партишън тейбъл къде ви започва партишъна. Тоест, MBR-а така знае къде ви започва партишъна в него. Съответно, знае колко е голям, защото знае следващия партишън къде започва. Или, освен, може и да е аналокейтът, да се знае. Тъй. Продължаваме натам. Extended Boot Record. А това се казва Master Boot Record. В него, както знам, имаме инфо само за 4 партишена. Не може да имаме повече инфо. Нали, което е много тъпо. Защото ние имаме реално, колко си направихме? 7 партишена ли си направихме или 8? Защото имаме реално 8 партишена. И MBR не знае, че имаме 8 партишена. MBR знае, че имаме 4 партишена. Затова имаме... Дайте ще го увелича обаче. Малко напърто ще мина. Не знам как директно ще го увелича на уния слайд. Ще ми извинявате за некадърността с тия офис пакети, ама не мога. А? Shift и какво? Shift F5. Екстра, ще го пробвам. Понеже MBR не може да знае, MBR може да знае само кога, само къде ви започва Extended Partition. Затова във всеки един Logical Partition, който имате в Extended контейнера, във всеки един се съдържа тъй наречения Extended Boot Record. Не е същото като MBR, различно е, но по... почти по аналогичен начин съхранява информацията за логическите партишъни, т.е. за логическия партишън, който имат. Значи, за... той не е Extended Boot Record, не е един в Extended Partition, той е във всеки един Logical Partition имате Extended Boot Record. Пак по същия начин е един сектор size на MAC 512 байта, пак имате първо 446 байта, които, доколкото знам, не се ползват, защото там няма Bootstrap код, освен ако има Bootstrap код, защото реално може да се бутне от Extended Partition. Не е задължително да е Primary Partition, от който да бутват. Реално може да се бутне от Extended Partition. И пак по същия начин последните 64-2, нали, от 510 последните 64 байта съдържат информацията за това къде ви започва и колко е голям самият Logical Partition, на който му четете EBR. По този начин вече вашия компютър разбира и чете всичките ви партишени. Чакай сега, той знае, че имате вие 10, 11, 7 или 15, да, партишена. И от тук нататък започваме защо въобще имаме нужда от партишенинг. За да мога да ви кажа обаче защо въобще имаме нужда от партишенинг, ще трябва да ви кажа две думи за File System Hierarchy-то, което е тъй наречения FHS, т.е. стандарт във всички Linux дистрибуции, има стандарт за иерархия на файловата система. Значи, файловата система по принцип в Linux е Rooted 3. Какво означава Rooted 3? Означава, че всичко започва от едно място, от един корен и се разпределя от него. Сега, ще ми извините, ама трябва да отида до туалетната. Сори! Thank you.
Това нещо, тази директори структура, дето е на слайда, тази директори структура, която е на слайда, не е пълна, не е пълния стандарт, който е FHS, обаче, ако някой от вас иска да ходи на Linux Professional Institute изпитите и да си вземе LPS сертификат, според тях това е стандарт. Затова съм извадил, ето го, нали, като стандарт, да е това. В реалния свят обаче какво е? Файловата система е Rooted 3, т.е. има един основен корен и всичко над него. Корена, стъблото на дървото в Linux е наклонена в черта. Това се нарича и root. Не е root folder-а, а това се нарича root-а на файловата ви система. С ls правя листник на всички неща в където искам. С минус l го правя long listing, т.е. да ми дава цялата тази информация. Без минус l ще ми го покаже, нали, по този начин. С минус l ще ми го покаже по този начин, просто защото искам да ви го обясня. Сега, това всичкото нещо са фолдъри. Както подсказва първата буква най-отляво, няма да ви занимаваме, няма да се губим времето сега с Folder Permission и Linux Security модели. Имаме специална лекция за това, доста е лудница и няма да ни стигне времето 100%. Нали, за това. Затова директно ви казвам фолдерите какво са, що са, за да може да си правите сметка, като си инсталирате Linux-ите, като си инсталирате серверите, какви партишени да си правите. Партишените какво са? Нали, до сега я гледахме логически като просто някакви алокирани места, но реално в нашата система те са монтирани някакви директории, тия партишени. Тоест, ето тази директория на мене може да ми отделен партишен. Тази директория може да ми отделен партишън. А може и само тази директория да ми е един единствен партишън, както мисля, че е при мене. Оп. Значи имам два. Единия ми партишън е рута и втория ми партишън е бута. Тоест, директорията бут ми в отделен партишън. Затова разглеждаме сега директориите. Директорията bin. Bin е стандартната директория за всички binary файлове. Всичките binary файлове, какво означава това са изпълнимите файлове, софтуерите и т.н., които имате във вашия Linux или екзетата от Windows. Това са binary файлове. Тук няма разширения, няма такива филми. Има ли права за execute и може да го екзекютнеш. Binary-то вече е друго, то не е нещо, което има права за екзекютване, т.е. не е само нещо, което може да се пусне. Нещо като разликата между bat файла, който ти е скриптов език на Windows, и exe-то, който ти е вече компилирано байнари. Така и тук седят всичките байнарите. Всичките байнарите по концепция, които трябва да се достъпват освен от root юзера, така и от абсолютно всички други потребители на системата. Т.е. тази директория трябва да има worldwide права за четене и за екзекютване, защото те байнерите трябва да се пускат, да се екзекютват. Екзекютинг е процесът пускане на файла. Boot фолдера съдържа всичките файлове, или поне почти всичките, които са ви необходими, за да ви путне системата. В boot фолдера ви е bootloader-а, в boot фолдера ви е на bootloader-а конфигурацията, в бутфолдера ви е кърнела на Linux-а, в бутфолдера имате едни тръда и едни други NGCOM-и, които малко по-натам ще разберем. Тоест, какво се случва сега? Какво става с този бутфолдер? Там е кърнела, там е бутфолдера. Тоест,
в МБР първите 512 байта трябва да ми посочат на мене къде се намира то бутфолдър, за да може системата, бутлоудера на системата, да вземе кърнела от този фолдър и да го бутне. Тоест, хубаво е да ви е на отделен партишън. Даже си е вечен като практика, е винаги да е на отделен партишън. До сега винаги си ги правих аз лично по 200 мегабайта бутфолдърите. Нали, отделен партишън, primary, първи партишън, първо винаги си правете бута, за да ви бутва по-бързо. Обаче вече съвременните кърнели има доста, особено тези, които се инсталират от пакети, а не са от вас компилирани, така че да са урязани 80% от нещата, които поддържат, защото просто или вашия хардуер не го поддържа или въобще не ви трябват. Стават много големи. Правете си ги малко по-големи. Правете си по 400-500 мегабайта тия бутфолдери. Особено ако искате да сервирате няколко версии на кърнела. Примерно 2.6, 3.17, т.е. 3.14 или 3.11. Няма как да се съберат в 200 мегабайта. Сега аз не съм сигурен дали е това. Тая виртуалка инсталирахме тук в един курс за програмисти и не знам колко е голямо въобще. Да, 64-ти е добре. Тоест, малък ми е тук бутфолдъра. Правете си го 400 мегабайта, правете си го 500 мегабайта, най-малко на... Дори да не искате да държите няколко ревизии, няколко различни кърнела, то ще ви се наложи в един момент. Просто, естествено, зависи от use case-а, може никога да не ви се наложи да смените кърнел, никога да нямате друг, но в повечето случаи практиката го доказва, че може и че трябва. Dev. Dev фолдъра е device фолдър. Там седят файловете на всички девайси. Тоест, C-тови, D-тови, или в нашия случай Dev HDA или Dev SDA, ние файл. Защото всичко, т.е. то не е девайс, но реално е файл, защото всичко в Linux е файл. Те седят, всичките ви девайси, седят в тази папчица dev. Тя не се партиционира, очевидно. Защото вие не можете да направите партишенинг за папката dev, понеже даже не мога да го обясня как може да се направи нещо подобно. Т.е. да се опита някой. Това е папка, която не се монтира. Тя е... всичките файлове в нея всъщност са отговори от кърнела за вашите девайси. Тая папка не е отделна. Тя папка винаги я има и самият кърнел ви я прави. Той ви се едно auto-mountва. Е така го приемете. Тя не е отделен партишън. ETC. ETC идва от etc. Но глобално е прието, глобално, условно е прието, че всичките конфигурационни файлове ви седат в etc папката. Тоест конфигурацията на локалната ви система от къде е, нали, IP-то на мрежовата карта или пък X11 дисплея на монитора до конфигурациите на сервисите ви като бази данни, веб сървъри или каквото идея, каквото имате, прието е да седат в ETC. Или поне тези, които са рутски. Защо? Защото юзерските конфиг файлове, някои дистрибуции или по-точно някои софтуери се ги слагат в юзера, user local ETC. Home. Home е папката на обикновените юзери. Това е папката на unprivileged потребителите. Тоест на всички потребители, освен супер юзер потребителя. Сега като правите десктоп, ще искате да си направите хома по-голям. Ще искате да си направите хома на отделен партишън, най-вероятно. Защо? Защото най-много ще работите в него и най-е възможно да си нещо да му прецакате по него в този партишън. Затова си го направете голям, направете си го отделен, за да знаете, че дори да си насерете системата яко, като обикновен потребител, ще можете да я бутнете, просто няма да можете да си извадите данните от хома или поне ще ви трябва много време, за да ги извадите. Lib или 64, това са ви папките, където ви седат library файловете. Значи, примерно, library файлове какво е? Има едно нещо, дето се нарича библиотека. Да речем библиотеката libc. В Linux всичко е писано на C. Ако не е писано на C, работи с нещо, което е писано на C, за да може въобще по някакъв начин нещо да прави.
софтуера или скрипта или каквото иде, който е писан. Липсито седи, зависи, нали, 32-64 битове на вие системата. Тия папки също не се правят по принцип в отделни партишени. Те се седат в root партишена, който казахме, че е наклонената черта, и тях не ги пипате. Lost plus found е папка, която автоматично се креейтва, когато направите файлова система върху хард диска си. И тя съдържа, когато си прецакате хома, примерно, ще вземе пример, че са си прецакали home. Прецакали си home и си пускате File System Check, софтуер, който да чекне и да ви поправи партишена home. Той обаче започва да намира някакви файлове, дето знае, че са файлове, знае, че са данни, обаче няма никаква представа къде са седяли тия данни. Просто защото или някакъв проблем е станал с файловите дескриптори, или пък са синодите, и той не знае къде са. Тези намерени от File System Check-овете файлове седат всичките в етап пак, Lost plus Found. Тя също е автоматично се създава, и когато се направи файловата система, и нея не я планирате. Медиа е също автоматична, тя се ползва от AutoMounterите. В медиа се монтират най-често устройства, примерно като мушнете USB-то, то ще ви стане достъпно в папката медиа с някакво име, нали, с самото USB ще стане директория в папката медиа. Тя се ползва от почти на всички дистрибутори, дистрибуции, AutoMounterите. Мисля, това не е важно. Мъната е по същия начин като медиа, само че статично. Там статично си маунтвате. Ако искате да си маунтнете външен хард диск, примерно, който AutoMounter не го е намерил, или искате да си маунтнете нещо друго, каквото и да било то, някакъв втори хард диск и трето, по принцип е прието да се прави в мъната. Мъната идва от маунт. Не е важно. ОПТ. ОПТ е optional папка. Там дистрибуциите, по-точно софтуерите, които са общено за ваша дистрибуция. Или софтуерите, които са част от дистрибуция, само че тия, които са писали в дистрибуцията, не са знали къде да ги сложат, ги слагат в тази OPT папка. Тоест, общено софтуерите ви седат там. Пример са проправят и драйвери на разни, примерно на AT или на NVIDIA, проправят и драйверите се инсталират в OPT. Има много Java системи, които се инсталират в OPT. Това са общо взето такива комерциални продукти, които работят под Linux, които си нямат собствено място в Linux, защото никаква дистрибуция не има определила място за комерциалните шитове. И тоест определило им е, не? Optional, OPT. Това е тази папка. PROC е друга папка. PROC съдържа файлове, които не са файлове. Тоест файлове са, но реално като достъпите някой файл от PROC, той прави системно извикване към кърнела и ви вика резултат. Тоест съдържанието на всеки файл в PROC всъщност е резултат от извикване на някаква функция към кърнела. Тоест тя не се монтира, тя се създава автоматично, ако имате PROC файлова система въобще. Всички съвременни кърнели автоматично я правят. Root е home директорията на супер юзера или на рута. Това е, нали, юзерите са два вида, root и всички останали в това, в Linux. Той затова пише тук, bow before me, for I'm a root. Това е the motherfucker. Няма по-голям от рута. SBIN е същото като binary-та, като bin, т.е. на повечето софтуери binary файловете седат в bin, нали така, само че са идва от super user binaries, т.е. binary-те софтуери, които само рута би трябвало, само super user-а би трябвало да може да ги изпълнява и да ги достъпва. Това е папката SBIN. Все Linux, въобще няма да дискутираме, сървър не трябва. SIS е аналогично на PROC, пак е SIS-FS, пак не се заделя и пак директно. Освен че обаче може да четете резултати от кърнера, в SysFS може и да пускате директно параметри на конфигурация и на кърнел настройки. Това е тема на една от следващите лекции. TMP идва от Temporary. В тази папка всеките софтуери си плюят всеките шитове, които ни трябват. Примерно, дайте да видим сега в момента има ли нещо в тази папка TMP. Сега ще ви кажа защо, защото ето, Orbit GDM, това ми е на гнома. Някаква папка ли е, файл ли е, папка е. Тоест, времените неща, темпорарите неща. Ако ви трябва за вашата сесия или за вашето нещо, примерно написали сте някакъв скрипт, който искате да запишете резултата в файл, за да може следващия скрипт да прочете резултата от този файл, го правите в темпорари. Там обаче важни файлове никога не слагате. След всеки рестарт, след група се пускате ни скриптове, един от които трие абсолютно всичко в тази темпорари папка. Тя затова се казва и темпорари, защото при рестарт
тя започва празна. Каквото е имало в нея, се изтрива след рестарта. След старта, нали, не на шатдауна, на старта, доколкото си спомням беше. Юзера са точно тия юзера релейтед неща. Значи, аз ви казах, примерно, юзер локал ETC би трябвало да съдържа конфигурации на софтуери, които са само юзер релейтед. Те въобще не трябва и да се пускат от root даже тия софтуери. В разни други Unix деривати много повече се ползва User Local ETC, отколкото в Linux. В Linux почти не се ползва. В User обаче имате всеки други юзерски неща. User Bin. Байнерите за юзери. Игри. Include. Тук може да има инклуднати лайбрарите, да има инклуднати всеки неща. Имате либове. LibExec има тук една. Значи, лайбрарите по принцип са, да кажем, някакви файлове, които софтуера минава през тях или ги пита тях за нещо. LibExec е папка, в която се държат такива библиотечни файлове, които сами по себе си обаче са и executable. Тоест, те са се едно малки софтуерчета. Един път може другия софтуер да го ползва като библиотечен файл, един път може и сам по себе си този библиотечен файл да го екзекютнете и той да направи нещо. Това е отреденото място в user LibExec. Local, sbin, share, src, ясно. А, не, src не е ясно. USR-src е много, много важна папка. Тук ви седат сорсовете. Като си изтеглите нов kernel, като искате да си го компилирате, сорса му ще седи е тук. В USR-src kernels. Като си теглите някакъв софтуер, който не ползвате пакетен менеджер, ами го теглите сорса, искате да си го компилирате, си го слагате в USR-src. По концепция е прието да се ползва за това. Естествено, не е задължително. Няма нищо задължително в Linux. Ама нищо, нищо. Всичко си е къстъм и както искате може да си го правите. Но просто по концепция е направено така, нали, да се ползва тази. Така, и с това мисля, че поприключихме с директори структурата. А, var. Една от най-важните папки. Var идва от variable. От variable, т.е. от променлива. Т.е. вътре във var има се съдържат много-много често променящи се информации. И сега ще ви покажа примерно някакви. Тук може да имате var, както виждате, може да имате OPT. Optional software, които много често си променят нещата. Много добър пример е папката log в var. Опа, sorry. Ето, както виждате, се намирам в var log. Тук седат всички логове. Това са файлове, които нон-стоп се променят. Нали, или по-точно демоните логват в тях. Т.е. те са определени за променящи се файлове. Освен това обаче, повечето Linux дистрибуции си слагат и смятат, че базите данни, самите данни в базите ви данни също седат в файлове. И като база данни, те са файлове, които често се променят. И заради това, повечето дистрибуции си слагат базите данни в varlib. Т.е. това вече е папка, която трябва да я помислите, като си правите партишнинга. Трябва да помислите дали ще имате MySQL, който ще върти 200 г бази или 300 г бази или 400 г бази и да си сложите още 100 г отгоре и да си направите отделен партишен с нея, защото очевидно, че ще има много търкане по нея. Пример е с бази данни, същия пример може да бъде с mail сервер. Т.е. той също там си държи на Q файловете и т.н. Моля? В Oracle ли? Не знам. Трябва да отидеш на Oracle System Administration. Не знам, ще изложа. По принцип да. Обаче въобще не мога да си сложа ръката, че го казвам. Но по принцип да. Има също такава папка и също има variable неща. Само, че дали там се държи базите, според мен не. Та това е за папката var. Нали, разбрахме. Тоест имайте предвид, тя също трябва да се мисли, когато си правите partitioning layout на хардовете. Са, така. Това болче, това поне съм го казвал вече. Това е когато, нали, в десктопа да си направите по-голям home, в сервера да си мислите повече за другите неща. Примерно в web серверите аз обичам да си правя тъмнопът в отделен partition, защото мога да му налагам partition специфик атрибути. Примерно да не може да има файлове, които се екзекютват там, защото знам, че най-често там ще ме заразят в TMP. TMP е папка, която абсолютно всички юзери могат да четат, пишат и екзекютват в нея. Нищо, че се изтрива, тя винаги най-лесно се заразява нея.
Всичко останало са си къстъм ваше решение. В смисъл няма схема, няма best practice даже. Няма схема. Всичко останало е според нуждите ви, според вашите нужди и според вашите планове. Естествено, в повече случаи не може всичко да се планира и заради това са ползвате неща като LVM, за да може след това динамично да си увеличиш вара, като ти нарасне, базата супер много и ти не си планирал, че толкова ще стане. Защото шефът не е казал, че изведнъж ще дойдат още 200 клиента. Админа трябва да ги такова. Какво викаш Shift F5? Добре. Райд. Отиваме вече на райд. Какво е райда? Райда е Redundant Array of Independent Disks. Тоест, масив от различни независими дискове. Това е райд като акроним, като само по себе си. По принцип, какво означава това? Това означава като нещо като виртуализиране на комбинация от най-различни дискове и представянето им като един единствен или няколко различни логически юнита. Не знам дали ме разбрахте, но това е все едно да имам два хард диска, SDA1 и SDA2, обаче аз на моята система да искам да му кажа, че това е един хард диск. И ще ги направя в райт и моята система ще почне да ги вижда като примерно MD0, защото софтуерния райт е MD0. За какво се ползва райда? Райда се ползва един път за redundancy. Да ме, като имате mirror, при райт mirror левела, имате два хард диска, които записвате, четате най-съща информация. Когато ви изгори единия хард диск, не ви пада системата и не губите абсолютно никакви данни. Това е redundancy-то. Райда се ползва за перформанс, защото има някои райт левели, ще ги разгледаме и сега, които значително могат да дигнат перформанса при писане или и при четене от data storage девайса ви, както и за капацитет. Ако имам 10-120 гигабайта хард дискови файлове, аз мога да ги направя в един страйп и да имам 1200 гигабайта един хард диск. Тоест, примерно, айде по-просто. Ако имате 2 по 500 гигабайта, аз ако го направя в райт, мога да имам един от един терабайт хард диск. Тоест, операционната ми система да го вижда като един. То не е един хард диск, а един логически юнит. Райдовете могат да бъдат софтуерен и хардуерен райт. При хардуерния райт имате райт контролер, който сам в себе си, цялата райт си има фирмуер, който и отделен микропроцесор, който изцяло поема работата на райда, т.е. работата на хардуера, така че да е сигурен, че е записал правилната информация на правилното място. При софтуерния райд, това софтуер, че седи в кърнела на Linux-а ви и така. Просто се го видях, това е ми мина това. И той няма отделен или дедикетен процесор, който да обслужва софтуера, който казва на машината ви точно кой блок, точно върху кой хард диск, точно къде трябва да бъде записан. Следователно се ползва CPU-то на самата ви машина за тези изчисления. Следователно би трябвало да има малко по-малък перформанс софтуер, т.е. да свали целият ви перформанс на компютъра, ако сте с софтуерен райд, отколкото с хардуерен райд. Нали, защото в един случай си имате dedicated процесор за тия операции, в другия случай се ползва CPU-то на компютъра. И от тук започваме да разглеждаме видовете райд или по-точно райд левелите. Първо имате няколко стандартни райт левела и след това имате няколко хибридни райт левела. Започваме от стандартните. Райт 0 или страйп. Какво е райт 0? Райт 0 е, ако имате два хард диска, ги правите в райт 0 и те стават един логически юнит. Те стават един. Ако имате два хард диска по 500-инга, си ги правите в страйп и той става един логически хард диск, един терабайт. Проблем. Какъв? Ако един от двата хард диска изгори, целият ви логически юнит, целият ви логически хард диск пада. Просто защото няма как все едно физическия ви хард диск половината да го изгорите по някакъв начин. Имам предвид физически. Няма как. Затова този райд се ползва за капацитет. Като имате няколко по-малки хард дискове, ги обединявате в един и получавате един много голям капацитет. При който обаче рискувате, че един от тия хард дискове, ако фейлне, ви фейлва абсолютно целият капацитет. И то ви фейлва по начин, по който най-вероятно не може да го възстановите повече. Райт 1 е mirror или огледален. Тоест, когато имате два хард диска по 500 гигабайта, вие ги правите огледални. И
логическия юнит, логическия хард, който се плавя върху тях, той става с размера на най-малки от тях. В случая, като са равни, става 500 гигабайта. Какво се случва? Всяка операция по писане, един път се записва на единия хард диск, един път се записва на другия хард диск. Като и на двата хард диска е записана, тогава връща commit отговор на софтуера, който записва и казва, аз съм записал. При четенето не е точно така, може да чете или от единия, или от другия, което пък доста му дига перформанса, защото може да чете паралелно от различни неща. Ползва се за редъндънси най-вече, поради проста причина, че имате данни, които са ви важнички и не искате някакъв стъп хард диск, че е изгорял, да ги загубите. В този случай, като загубите при Mirror-а, аз казах 2 хард диска, обаче те могат са 20 или могат са 200. Но всичките 200 ще са с големината на един, на най-малкия, и всичките данни ще ги има огледаване на всичките 200 диска. Следователно, могат толкова много хард дискове да ви изгорят, нали, колкото имате от минус един. Само един хард диск, ако ви остане, данните са ви живи, данните са ви здрави, данните са ви там. Затова се ползва за redundancy или за failover, просто защото като failне хард диск, няма никакъв проблем с данните. RAID 5. По принцип има 2, 3 и 4, няма да ги разглеждаме, RAID 5. RAID 5 вече ползва едно нещо, което се нарича parity bit. Не знам дали ще имам време да ви го обясня, но ще се опитам. При RAID 5 може да се крейдне от минимум 3 хард диска. Значи, RAID 0, Stripe може и един хард диск да стане. Mirror-а не може да стане от един хард диск съответно, защото няма да има нито един Mirror на бит, затова трябва да са минимум 2. При RAID 5 са минимум 3. Защо? Защото как се записва информацията, аз затова съм и апланил и картинката. Да кажем, имаме блок А. Блок А се състои от блок от информация А. Блок А се състои от 3 подблока А1, А2 и А3. В случая са 4 хард диска. Абстрахирайте се от това, това също нещо става и с 3. Просто няма да са А1, А2 и А3, а ще са А1, А2 и А-парити. Този parity check всъщност е една XOR функция, която е прави се такъв binary XOR между A1, A2 и A3. Информацията се записва в AP, т.е. в A parity check-а. Какво се случва по този начин? По този начин вие винаги имате на едно място такава част от цялата информация, която я има на всяко друго място. Тоест, не има на всяко друго място, но и може да се извлече от всяко друго място. Какво означава това? Това означава, че може един хард диск да ви фейлне само тук. От целия RAID 5 масив може да ви фейлне само един хард диск, и като ви фейлне този хард диск, RAID-а сам, да речем тук, ни фейлва втория хард диск, където са A2, B2, C5 и D1. Ето този хард диск ви фейлва. От A-паритито, той с XOR на A1 и A3 и A-парити, или между A Сема, прави XOR между A1, A3 и A-парити, точно така. И той с този XOR, това е binary функция, те, които тук сте програмирали, знаете какво е XOR-а, взима информацията, т.е. не взима, ами извлича информацията, която е била в A2 и я записва върху себе си. И по този начин, какво се получава, че вие винаги може да имате един хард диск, който да изгори, и с математическата функция, т.е. алгоритмичната функция XOR, да си възстановите информацията обаче от него. Това нещо се нарича parity bit. Тук съм го сложил като линк. Може да го видите и да го прочетете, много лесно обяснено. Ако имах време, ще да ви го обясня. RAID 6. RAID 6 е същото като RAID 5, само че, т.е. няма нищо общо с RAID 5. Идеята е, че при RAID 5, колкото и хард диска да имате в масива, може да имате 500 хард диска, само един ако изгори, сте окей. Ако изгори повече от един, всичките 500 хард диска информацията не може да я възстановите. Тя пада. Целият RAID масив пада. Тоест имате само на един диск, на който седи parity, този parity bit, тази функция, резултат от функцията XOR на останалите. При RAID 6 са два такива parity блока или parity bit-а, и за което позволява да изгорят два хард диска. Пак мога да имате 600 хард диска, но ако ви изгорят повече от два, целият ви RAID пада, целият ви масив пада. Сега, защо се правят тия RAID 5 и RAID 6? Еми за скорост. В смисъл, много по-лесно е да четете информация, части от една и съща информация от 5 хард диска много по-бързо ще дойде, като се
гранулират на 5, отколкото от една. И за redundancy, защото много пък често, колкото повече хард дискове имате, толкова по-голяма шанса да ви гръмне някой хард диск, нали? И то толкова по-често се случва да ви гръмне някой хард диск. И за redundancy, за да можете да си позволите да ви гръмне някой хард диск. Nested levels. Това са вече това са райдове върху райдовете. Е, тук направо ги започваме и така. Райд 0-1. Това ви, ако имате две райд 0, т.е. два страйпа, нали си спомняте, това са когато имате 2 по 500, за да ви стане едно г. Имате го два пъти това и отгоре върху това правите mirror. Т.е. на този страйп и на този страйп правите mirror. Фактически, виждате какво се получава. Обратното, райд 10 се нарича. Когато имате два мирора и отгоре правите стрек, тия два мирора ги обединявате в един голям. Райд 100. Като райд 10, само че няколко райд десетки, на топа на тях правите още един стрек. Значи това вече говорим за много големи масиви от хард дискове. Нали? Сещате, че това с 6 хард диска няма никакъв смисъл да си го правиш. Въпросът е, че го има и че се прави. Райд 50 съответно е, или райд 5 плюс 0. Отдолу имате райд петици и ги обединявате в един страйп, в една райд 0. Райд 60 по същия начин. Отдолу имате райд частици, т.е. по два диска можете на всяка райд частица да ви гръмне, без въобще да ви пука за целия масив. Обаче, примерно, вижте сега тук на райд 50. Тук какво разбрахме, че може да ни гръмне един хард диск от един RAID 5 и да е всичко наред, нали? Окей, обаче като има един RAID 5 с 3 хард диска, имаме 1% възможност да ни гръмне един хард диск. Като имаме 3 RAID 5, да ни гръмне един хард диск е 3 пъти по-голям процент възможност. Тоест, за същия процент възможност може да ни гръмне 3 хард диск. И ако се случи така, че от един от RAID 5-ците гръмне повече от един хард диск, целият ви RAID 50 масив ще падне. Просто защото един път като се щупи единия RAID 5, отгоре е страйп, нали се разбрахме, че при страйпа, който иде от хард дисковете и 200, да имате един, ако падне, всичко пада. Така че, правете си сметката, какви райдове правите. Да. 10 часа и 2 минути. Продължаваме ли? Продължаваме. Това вече са Linux Software RAID командите. Значи, всичките тия RAID-ове, всичко това беше концепция на RAID-а. Какво е RAID-а и въобще как се случват нещата. Абсолютно супер задължително ви препоръчвам да ги прочетете хубаво в Wikipedia, много перфектно са си описани, с по 5-6 изречения за всеки един RAID. И ще разберете абсолютно точно как се разпределят блоковете, какъв е той Ajaba Parity Bit и най-вече ще разберете за вашите специфични нужди, райд левел е най-добре да ползвате. От там нататък вече, като се разчетете по-надолу, ще разберете разликата между хардуерните райдове и между софтуерните райдове. Освен, че едното е контролер със собствен процесор и със собствен кеш памет, а другото не е. Така, тук съм направил, ми се искаше да ви покажа как се всичките тия команди, ми се искаше да ви ги покажа как се прави райд Linux Software and Write. За съжаление, обаче сме малко овертайм и затова ще ви питам вас. Окей ли сте, защото аз нямам час. Окей ли сте да продължаваме или просто да ви ги обясня и да продължаваме там, защото пък след това има едно да се нарича LVM. Но него ще го оставим най-вероятно за следващата лекция, просто защото няма време. Добре, дайте да си направим няколко райда. Искате ли? Айде. Тъмър и с SF диска ще ви покажа. За целта какво ще направя? За целта... тук какъв хард диск сложихме? Това 124 мегабайта. Добре, ще халпнем. Ще сложим още един, понеже нали се разбрахме, че съм го бил направил с гаден контролер, сторидж. Плюс.
Даже ще направим един пример, в който имаме различни по големина хард дискове. Защо? Защото искам да ви кажа, че райда, софтуерния райд се полага върху partition, а не върху bare metal, а не върху целия хард диск. Примерно, он я мисля, че беше 600 мегабайта, то ще направим 800. Тей, старт. Сега да видим в слайдовете какво съм дал за пример. За пример съм дал да направим райд 1 или Miro. Добре, така да бъде. Сега би трябвало да ми се появил още един serial attached hard disk, нали така? Който би трябвало като следваща буква да е DevSDC, нали така? Да, има го. Ето го DevSDC. Ето, отваряме си FS диск, CF диск. Значи, нали ви казах, че софтуерният райд се прави върху партишени. Не се прави върху целият хард диск. Докато при хардуерния райд може да поиграете малко с това, т.е. може да се играе, може върху целия хард диск да се направи, просто нещата се случват невидимо за потребители отдолу, вътре в самия контролер. CF диск, DevSDC. Ето, всичкото е free, няма нали един partition, нали? Да. Ще си направим mirror между DevSDB и DevSDC. Тоест, отделя, нали, за да ви покажам партишници, яднах един хард диск, сега си добавих още един хард диск. Отделя хард диска, очевидно е 524 мегабайта, голям. Ето ми ги партишените на първия хард диск, който отделя си го партиционирах. Аз, като ви казах, едно от най-великите приложения на SF диска е, че може да дъмпи партишън тейбъла, нали така? Ето ни го partition table. Сега, за да мога да направя аз mirror write между два partition-а, тези partition-и трябва да са едно с еднакъв брой сектори, две с еднакъв сектор сайз. Тоест, 512 байтови сектори с 4K сектори. Тук вече говорим обаче за логически сектори, не за самите физически сектори. F-диска и тия, т.е. F-диска може, но самата операционна система отгоре, тя почти не вижда физическите сектори, които са отдолу, заради това нещо, което е наречено LBA, LBA-то. Logical Block Addresses. То диктува на операционната система, кое къде, какво, що. Вече говорим и за логически сектори. Нали, на кой логически сектор ти започва hard disk partition-а, на кой логически сектор ти свършва partition-а. Минус D на SF-диска. Нали виждате всички? Или да го дигна ли малко? Какво да? Да, виждаме ли да го дигна? Правим ли? Добре. Искам да си дъмпна, да си принтна partition table-а от DevSDB-то. Добавил съм си нов хард диск, искам да му направя mirror, да направя mirror с този, който си добавих от 9. Сега кажете, искам да направя mirror само един partition или на всичките partition? Няма значение. Има значение, да, но така или иначе не може едновременно. Един по един ще ги правим. Така че, така. Освен, че можеш да издъмпиш partition-а посредством командата sfdisk, аз partition-а мога и от вече ето тази информация мога да го импортна пак с командата sfdisk. Това ми е единия вариант. Защото другия ми вариант, ръчният ми вариант е да напиша fdisk, е така, fdisk devsdb, да направя change unit, за да ми ги показва в сектори, да направя print и да си запиша секторите. След това да излезна от fdisk-а и да влезна с fdisk в другия хард и да започна да правя партишените с старт сектор и end сектор, от които съм си записал от миналия хард, за да мога да направя mirror-а.
няма нужда, защото SF диска прави dump с пайпване пак към SF диск DevSRC. Какво са получили? Отваряме последния направен диск DevSRC и изведнъж тук има абсолютно, т.е. не изведнъж, резултат от това, което направихме, имаме абсолютно същата partitioning схема, каквато я имаме и на DevSDB. Разбрахте ли какво направим? Просто ето го. Просто принтнах на DevSDB и му казах да го запише същия partition layout, да го запише върху другия hard disk, върху DevSDC. И затова вече имам и на двете места абсолютно еднакви partition. Нали така? Така. Сега да си направим write. Write едно, добре. Partition по partition. Мисля, може да си направим някоя лупче да извърти всичките партишени, но за да стане ясно за всичко, ще направим partition по partition. Започваме с първия partition. От първия partition, който се нарича DevSDB1 и съответно DevSDC1, ние го прицелим и виждаме, че 24 мегабайта. Това не ни интересува. Какво правихме при Райда? Само да преговорим при Mirror. Два партишена ги правиме на един логически юнит, така че изглежда като един хард диск, като един логически data storage. Тоест, ние трябва да му дадем ново име, защото то ще ни се появи като нов storage device, то ще ни се появи като нов хард диск. Ние трябва да му дадем име. MDADM, чакайте да ви е реинсталирано, окей. Okay. MDADM е тула, с който се конфигурират софтуер, с който се конфигурира софтуерния райд в Linux. Идва от MD Administration. MD е самото наименование на Linux софтуерните райд масиви. Тоест, аз като направя, и сега понеже не съм сигурен какъв беше синтакса, сбия едно минус минус help и започвам да чета. Create. Окей. MDADM. Create. Device, нали така? Device. Тоест, create ни device. Тоест, create ни райда. Тоест, иска тук да му кажа кой девайс ще си креатна аз с моя райд, който ще направя. Девайс, който ще си креатна е devmd0. Тоест, името на вече получилия ми се нов хард диск от райда ще ми се казва md0. Нали, така е прието, така става автоматично, когато се правят автоматични софтуерни райдове. Примерно, по време на инсталацията може да си направите софтуерен райд и то ще ви окрести първия партишън md0, след това md1, md2 и т.н. Така. Продължаваме да си подсказваме, защото не си спомням. Какво ни трябва? Добре, дайте да помислиме първо какво ни трябва и след това си подсказваме. Значи, трябва ни нов девайс, който си кръстихме, че ще е MD0. Трябва ни този девайс да му изберем какъв райт левел ще е. Дали ще е Mirror, дали ще е Stripe, дали ще е тоест, райт 0, райт 1, райт 2. Тоест трябва да видя аз как да отбележа какъв левел, какъв райт права. Тъй като го няма в хелпа, с man естествено ще го видите, но аз го знам и няма смисъл да го чакам и затова го правя. Той е минус голямо L. И номера на райт левела, който искаме. Мирора е райт 1. Тоест, минус голямо L е 1. До тук какво съм разбрал, че съм искал да направя, че направя нов девайс, с какъв райт левел и сега въпрос е да му кажа от кои хард дискове, от кои партишени ти ги вземи, направи ги на Mirror и ми направи новия девайс MD0. Еми, нека да бъде DevSDA1 и DevSDB1. Видяхте ли какво ще стане? СДБ1 и СДЦ1. Нали, като нови добавени хард дискове, то сигурно ще да гръмне. Реално, така като се замисли човек, какво друго е райда? Райт левел, от кои хард дискове и кой да е. Демек, нищо друго не би трябвало да ни трябва. И нали, съответно казваме на MD Administration, ще трябва да го create. Минусла не става. Значи, очевидно, не е минусла. Е, не беше ли минус? А, минус малко лъ, извинявам се. Виждате ли, аз понеже съм изчел целия ман, не знам точно какво да търся. И знах, че трябва да търся левел,
Само че щях много пъти да давам next на мана. Това е просто мана. Общо взето Google не ви трябва. Ако читав човек, читав админ, ви инсталирал сървър. Защото има някои админи, дето не инсталират manual page-ове, дето не инсталират kernel documentation, дето даже help командата няма. No write device specified. Защо да не е specified? Нали в help-а каза md mod write device. Бъркали сме му мода ли? Едва ли. Добре, няма да се бавиме, защото след това пък ще почваме да таковаме. Искам да видя... Видяхте ли къде е грешката? Моля? Без какво? Еми, очевидно не е. Добре, нищо. Вероятно просто е друга версия на MD ADMA и иска manage for doing specific. Какъв му е проблема? Сега ще видим какъв може му е проблема. Ето имаме ги партишените, двата партишена са такива. MDA-help. MDA-adm, assemble, build, manage, grow, increment, monitor. Синопсиса, тъпто е, че с минус-минус help не винаги ви дава точния синопсис, който ви трябва. Добре, я да видим има така и така, както ме посъветва най-накрая. Bitmap, chunk, level, parity, layout, write devices. Разбрахте ли къде беше грешката? Аз разбрах. Да, точно така. Минус N трябва да има, за да мога да му кажа освен какъв левел ми е райда и колко райд девайса смятам да имам в него. Минус минус create. Минус минус левел, т.е. минус минус create dev md0. Минус минус левел 1. Минус минус райд девайсес. Айде. Кратко си. Минус N. Да. Минус N 2-ма. Dev SDB1 и Dev SDC1. Да. Точно аз изчаквам в момента, за да... Чакайте, ще го дигна. Изчаквам, за да прочетете също какво ми даде. Даде ми един warning, че the metadata at the start is stored in this place and then... Тоест, в 24 теми мегабайтов райд, който правя, защото имам два партишена по 24 мегабайта, той ми каза, не е добре, ако планираш да сложиш slash boot в него. Нали, сигурен ли си? Сигурен съм, защото няма да слагам... Няма да монтирам папката boot в него. Просто защото ми е много малко място. То пък наистина много малко. По принцип, от изхода на тази команда ще да ви се появи един прогрес бар, в който като се креетне един нов райт, той трябва да се синхронизира, нали, когато говорим за Mirror. По принцип за всеки ден, но при Mirror, нали, е най-важно. Той трябва да се синхронизира Initial Synchronization, така че и двата хард диска да имат абсолютно еднакво количество, еднакви данни. Нали? Защото примерно да това е, те са огледални абсолютно. Дори да са само нули, те пак трябва да се синхронизират.
и има един процес на синхронизиране. Сега, отдолу на Mac-а ми е SSD, отделно само 20 мегабайта и очевидно мина за секунди това синхронизиране. Какво се получи обаче на практика? На практика ние имаме един нов девайс, който се казва MD0. И който... Добре. Е така. И който вече, аз от тук нататък мога да налагам върху него каквото си искам. Нали, буквално каквото си искам. Дали ще е файлова система, дали няма да е файлова система. Естествено. Оф, сори. Аз искам просто да си направя партишън върху новия ми девайс. Нали така, защото се разбрахме, че непартишонираното пространство е нелокирано пространство. И изхода, т.е. името от изхода с W, записвам промените от F-диска, които съм направил. Е едно устройство, т.е. не едно устройство, но е един партишън, който става DevMD0P1. То DevMD0P1 ни е все едно хард диск, т.е. все едно партишън от хард диск. Той ни е все едно е DevSDA, т.е. SDB1. Обаче е write, обаче е mirror write. И в момента, ако си дръпна единия хард диск, данните няма да ги загуба. Искате ли да пробваме? Само че за да пробваме, трябва да направим с файлова система, а за тях ще говорим следващия път. Сега какво направих? Направих файлова система върху партишън, защото до сега ние говорихме само за партишъни, т.е. за логически, все едно за логически дялове, все едно за логически хард дискове. Тия логически хард дискове нищо не могат, ако няма файлова система върху тях. Файловата система ще е система на следващата лекция, понеже са доста и с лодички. За пример, в Windows FAT и NTFS не са партишъни, не са дялове, а те са файлови системи, които са наложени върху самите дялове, върху самите партишъни. Аз в моят случай си направих Extension 3 файлова система с командата makefilesystem.x3 върху този партишън. След което тази файлова система я монтирах в папката MNT, където ви обяснявах, че става въпрос за локални маунтове. И сега какво става? Нашия RAID вече има файлова система и тази файлова система ни е монтирана в ето тази папка MNT. Т.е. сега след тук, ако направя един файл 1, 2, 3 с някакво нещо в него, ето софтуни forever, цак, и вече имам файл в тази файлова система, която е върху тоя райт. Нали така? Как примерно да разберете дали е така? Еми, mdadm има едно detail, минус, минус, scan. И то казва аз какви write device имам, т.е. write array. Като му дам detail devmd0, то ще ми изкара голяма информация, част от която е кои са ми логическите партишъни върху физическите хард дискове, които реално използвам. В случая devsdb1 и devsdc1. Значи, когато е hardware-ен write, това може да е директно целият devsdb или devsdc. Мисля, че имаше някакви настройки, при които и софтуер не може да се направи, но трябва първо да се направи целия на един огромен extended partition или нещо от този род беше. Няма значение. Важното е, че нали, това е по един начин, по който мога да видя аз какъв ми е един път какъв ми е статуса на райда, един път кои са ми участниците в него. Другия начин е просто да прочета файла mdstat в папката proc, където много по-сбито, чакайте да ви го изчистя, много по-сбито ми дава резултат. Ето. Какъв е? Райда, райд 1, окей, мирор. Как се казва девайса MD0? Активен ли е? Активен е. От кои логически партишени на физически девайси се състои? От SDC1 и от SDB1. И са, чайте да видим дали VirtualBox ще ми го позволи. Ще излезе от папката, да не кажете нещо. Искам да махна един хард диск директно да го откача с едно от кабела. Хард диска, върху който са записани данните, които записахме в момента, това файлче 1, 2, 3. Не съм сигурен обаче дали VirtualBox ще каже, че мога.
За да ви, нали, за да емулираме, идеята е да емулираме проблем, че все едно един хард диск изгорял директно. Ето готово, примерно, не мога. Ех. Е, тук ли? Е, не може. Нищо не се случва. Просто нищо не се случва, човече. И на мене ми се иска да си прецакам хард диска. Майка му стара. Не може. Ще го направим с команда. В смисъл... Кой няма да го има? Хард диска няма да го има. Безспорно. Разбрах. Добре, ако искате така, така да бъде. Само, че тук не знам къде ми е MDADM конфа, който трябва да се зарежда. Сега би трябвало, като ребутна, добре, ще го направим така, да. Тъй като VirtualBox не ми позволява да му издъркам харда. Ще го ребутна, искам да запали и да видим дали RAID още съществува, първо, след стартиране. Защото, знае ли човек? Сега ще ви кажа защо. Защото при някои дистрибуции те трябва самото RAID Info, софтуерното RAID Info, т.е. MDADM-то, да бъде записан в един MDADM.com файл, за да може операционна система с всеки ребут да си знае кои са му точно райдовете. По принцип, при последните не е така. Я да видим са. Fdisk минус dev. Нямам райд. Имам райд, той не се казва MD0, аз се казвам MD127 и това беше заради някаква специфика в CentOS-а, което не мога да се сетя точно в момента. Ако си бях записал очевидно файла не в MDADM, аз не съм го бил записал. Значи, сори. Как се прави? Detail, минус scan, ви сканира, нали, целия всичките ареи, които имате на системата. И пренасочвате от пулта към mdadm.com файл, който трябва да го пази това нещо, за да може като ви бутне пак системата, да не ви промени името на, както в този случай, md127, ами да си остане md0. Все едно, няма значението. Я да пробваме да го маунтнем. То се усра яко. Значи ние си го усрахме. Нищо не се направим, рай дето да не може да такова. А то няма, той супер блока не се е записал, лично не се е записал. Ех, майка ти мръсна. Добре. А? В къде? Така ли? Реално да. Нещо сега ще направим едно, бе. Фони пук. Вижте колко партишън имаме. Направих нов арей, който да е пак левел 1, пак от два хард диска, т.е. от два партишъна, SDB2 и SDC2, който не се казва MD1. Нали ясно, да. Направих си файлова система. И го монтирах. Много съм зле, бе. Добре, това беше излишно. Значи... Оф! Извинявайте, нещо обърках. Той се ще шардисах. Нали след рестарта... Нали след рестарта девайса ни се ренеймна от MD0 на MD127 поради грешното ми описване в MDADM конфига му. Нали така? Следователно, партишена, който направихме MD0P1,
Серенейм на нам МВ 127-51. Аз обаче не се съобразих и затова тръгна да правя нов райт, а нямаше нужда. Реално партишена си го има. Ето. Сега ще ви покажа. F-disk минус D. МВ 127. Ето ни го партишена, който си направихме от 9. Значи веднъж като направиш райда, то се записва в суперблок информацията и реално ти нямаш нужда да го описваш в отделен конфиг файл. Защото няма механизъм, по който операционната система при стартирането да чете конфиг файла на райда, да си го направи райда и от тогава да почне да чете от него инфото. Най-малко ми ако boot partition-а, кърнала ви е върху райд, как системата ще трябва да прочете някакъв файл от ETC, за да види, че има райд, който се монтира в бута и т.н. Тоест, един път като го направите, то се записва в суперблока и от тук нататък всеки път вече си го има. Вие трябва да го изтриете и да го махнете, за да го няма. Няма нужда от описването в специален конфиг файл. Описването в специалния конфиг файл е именно заради тази концепция с имената и други неща, ако правите по-трики неща, за да може след рестарт да не ми го кръсти по дефолтното си 127 име. Фактически райда си не останал след ребута. За да съм сигурен, ще си го монтирам пак на същото място. То просто се казва по друг начин. Пак на същото място. И ще проверя тук има ли го файла 1, 2, 3. Да, има. Да, има го софтуни forever. И сега вече правим както каза някой от вас. Салфам и махам един хард диск, нали? И го стартирам пак. Да, айде. Той даже директно го изчезнах. Би трябвало бързо да бутна. И сега логваме се на машината с един изгорял хард диск или един махнат хард диск, няма значение. То хард диск вече го няма. Но то хард диск не е бил в Right Mirror и на нас би трябвало да ни го има райда. И не само да ни го има райда, ами да има информацията, която е била в него. Да проверим. И сега, ако се окаже, че го няма. Един път, като си го е кръстил 127, ще стане 127. Това мърда нула, стане... Така. Да, по принцип ни показва само, че в момента отново играчка нещо направих и не го показва. Стояне. Знаете ли какво направих? Проведа да ни крейтнах още един райд, за да ви покажа. И след рестарта, той негово кръсти 127 с името на миналия райд. И съответно си обърка информацията с първия райд. Оф! А не знам дали ме разбрахте какво направих, но в реалния свят това не се случва така. Просто защото исках много неща явно да демонстрирам. Да, сега странното обаче защо седат и двата, след като, нали ето тук в 127. След като реално ние нямаме такъв хард диск. Нямаме dev SDC. Имаме. Иначе не го е махнал в VirtualBox. В смисъл... Няма как. Ето го. Кой е VirtualBox? Аз не съм запазвал настройки. Значи... Като си правите VirtualBox, не е нужда да си правите райди, защото очевидно горе си имах така диската ви. Той сам го прави. Абсолютно, системата е непобедима. Колкото и да не си иска. Ето, аз му дадох минус и му дадох окей. Трябва ли нещо допълнително да му дам? Не, нали?
Мога? Не те чул вас. Я да видим. Само няма файла, със сигурност поне. Аре да видим сега. Окей. А сега няма другия. А този ми... Добре, няма нужда. В смисъл вече 11 без 20 сме добър внимание. Те, които така от... които не могат да се инсталират Linux-а. Даже. Но пък не може това да е такова. Не може. Ема аз изтрих другия файл. Значи изтрил съм файла New Virtual Disk 3. Съм го изтрил, ето го в коша. А той файл дескриптора може да го пази. Я да изчистим да видим. Не, даже файл дескриптор. Значи изтрил съм New Virtual Disk 3 и VirtualBox изведнъж ми казва, имаш проблем с New Virtual Disk 3, обаче New Virtual Disk 1 го няма въобще. Този файл, който го имам. Да излезе и да влезе пак от VirtualBox. Първоначално махнах третия пак. Някой, ако има обяснение... Не. Не, но беше махнал в папката, нали, да стои там едно. Единица. Именно. Ми да. Еми добави го. Ето. Значи тук с ключчето ще стане. Еми окей, ама защо се получи въобще това? Мали е въпрос. Ти ще го махнал преди малко. Едно. Аз и две и три бях махнал. Запали. Е, сега вече... Въобще не мога гарантирам какво стана с райда. Даже не мога да си представя. При всички случаи... Трябва да го има. А стикъл как става това? Ти кажа, че може и стикъл да го направиш. Стикъл? Се стикъл, за всичките. Еми, фор... Еди, какво си ги въртиш? Фор едно до там до колкото са. Да. Има го! Чакайте. Браво. Добре, че ми каза да ариаташ на същия файл. И сега това е идеята. Изцяло сме махнали единия хард диск. Нали имахме хард дискове dev sdb с всичките му партишени. Имахме хард дискове dev sdc с много зор. Успяхме да го махнем dev sdc. Вече го няма този хард диск. И сега искаме да си видим статуса на райда. Нали, това е една от командите. Тук направихме два райда. Сега как разбираме, че има някакъв проблем? Не е това, което таковах. По принцип, когато и двата... Нали, сега очевидно има някакъв проблем, защото единия девайс ни липсва. В смисъл имаме само SDB, нямаме SDC. Но понякога може да ги има двата девайса, в случай в който харддиска, втория харддиск от райда се вижда, но или е корупнал, или има някакви други интернал проблеми, които го карат да не може да влезе в райда. Ето тези буквички ето тук са up и down. Първата буквичка е за първия девайс, втората буквичка е за втория девайс. Отдеве, ето сега, ще върна нагоре. По-надолу.
Ето ги отделя. И двата девайса SDC2 и SDB2 са ми в райда, и двата девайса са ми up, защото и на първа позиция имам up, и на втора позиция имам. Ако имам 3 девайса, тук ще имам 3 ута. Ако имам 300 девайса, би трябвало да имам 300 ута. Сега какво е? Втория девайс ми го няма и следователно второто ми го няма. Т.е. имам само един up девайс в райда. Което обаче не би трябвало да е проблем, нали така, защото фокото е само един девайс, ние имаме райд 1, който е mirror. И сега кой от двата е, обаче? Виждаме ли всички? Какво направихме? Кръстен беше MD0A, не MD127, след като последния рестарт. P1 беше първият партишън, който го направихме, който направихме всъщност райда върху него. Монтирах го, пак по същия начин в папката MNT. И сега идеята е, нали, дали все още, като имам един изгорял харддиск, файла ще ми е тук. Еми ето, файла ми е тук. Файла е 1, 2, 3. И освен, че ми е тук, трябва всичките данни да са си в него както са били. Ето ги. Software Forever. По принцип, трябва ще ми покажа как след това да смениме фейл на тия диски. Такова явно ще ви остане за домашно. Честито.